Добър вечер, уважаеми зрители! Започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. В началото на емисията вижте по-важното от днес. Обсъдиха предварителният проект за генералният план за движението в Шумен. В деня на Конституцията ви срещаме с председателят на окръжен съд Шумен София Радославова. Ученици от второ основно училище Доктор Петър Берон засадиха дръвче на шуменското плато. Представиха предварителен проект на генералния план за организация на движението на община Шумен. Това стана по време на заседанието на ресорната експертна общинска комисия, която за първи път от години заседава публично и в присъствието на медии. Членовете на комисията разгледаха три варианта за обезопасяване на опасното кръстовище на булевард Симеон Велики. Три варианта за опасното кръстовище на булевард Симеон Велики разгледа днес Общинската комисия по пътна безопасност. Специалистът по пътно проектиране инженер Владимир Бянов предложи и пълно премахване на кръстовището с възстановяване на средната разделителна ивица. Също така след наблюдение е установено, че пешеходният трафик е слаб. Тук нашето предложение, че се намира в близост един подлез, който подлез... Много малко неща са му необходими, за да се възстанови, да се ползва. Плюс това, тук той ще ползва и други прилежащи територии. Нашето предложение беше той да се възстанови и тук да се забрани пешеходно движение и пресичане. За премахването на кръстовището се изказа и бившият началник на сектор пътна полиция Шумен Методи Йоргов. Моята молба е да дадем крачка назад, да възстановим средната разделителна ивица, да възстановим движението нормално по булевард Симеон Велики, да не го тормозим. Този булевард, както втаем, той е създаден, за да може да акумулира останалото движение в града по ос изток-запад и да изведе движението по най-бързия начин от единия до другия край. Това е неговото предназначение. А ние правим точно обратното. Ние възпрепятстваме тази му функция. Общинските съветници от Възраждане предложиха да бъде отменена заповедта, забраняваща движението на автомобили на Шуменското плато. Искането е отправено от музейните работници, които поддържат резерват и музейна сбирка в Шуменска крепост. Молбата е тяхна. Те са забелязали, че след въвеждане на особено след обедния часови интервал, които ограничава движението, човекопотока и туристопотока към музейния обект Шуменска крепост значително намалял. Молбата на служителите е да бъде отменен или променен след обедния часови диапазон. Към момента движението е забранено за автомобили от 6 до 9 часа сутринта и от 18 до 21 часа. С това предложение обаче не са съгласни шуменските бегачи, които са част от националната бегаческа верига 5 Камерън. Те имат нужда от това време за тренировки. Освен това, забелязваме и по Шуменското плато, че много млади хора започват да се разхождат с децата, точно с децата си, с аргумента, че пътя е затворен, че е безопасно за тях. Включват се и при нас в съботните бягания доста лекоатлети от спортни клубове, които използват това време на затворения път. Комисията разгледа и докладни с искания за изграждане на изкуствени неравности и повдигнати пешеходни пътеки от кмета на село Друмево и главният експерт на квартал Мътница. Продължава кампанията по декларирането на доходите на физическите лица за изминалата 2023 година. От Националната агенция за приходите съобщиха, че в област Шумен вече близо 10 000 граждани са подали декларациите си. Вижте още по темата. Близо 500 000 души са декларирали доходите си пред НАП 2 седмици преди изтичане на крайния срок 30 април. Повече от 82% са подадени по електронен път с персонален идентификационен код или електронен подпис. Над 9 000 данъкоплати са изпратили формулярите си по пощата, а 75 000 са ги подали в офис на приходната агенция, допълват от НАП. До този момент над 9 800 души са декларирали доходите си в офис Шумен. Близо 80% от декларациите са подадени по електронен път, 150 са постъпилите формуляри по пощата, а повече от 1800 данъкоплатци са ги подали в офиса на приходната агенция в града. В деня на българската конституция юристите честват своя професионален празник. За фундамента на правната система и отговорността към върховенството на закона, вижте в следващия репортаж от Съдебната палата.
С 27 години юридически стаж, председателят на Шуменския окръжен съд София Радославова безусловно вярва във върховенството на правото и принципите, залегнали в основния ни закон – Конституцията. Защото Конституцията ни дава свободата да живеем, свободата да се образоваме, свободата да сме здрави, свободата да можем да се трудим, свободата да имаме неприкосновеност на жилището си, на кореспонденцията си, но ни вменява и много задължения. Това са задълженията да спазваме законите и конституцията и да зачитаме правата и законните интереси на другите. От позицията си на съдия бих казала, че понякога човек, за да защити собствено твърдяно право, наистина накърнява много сериозно правата и законните интереси на хората около себе си. Работата в съдебната система е предизвикателство на фона на непрекъснатите реформи, трусове и спад на обществено доверие. В момента съдебната система е пред голямо изпитание. Изпитание не е само наречено имиджова криза, но и изпитание, през което преминава в резултат на не до толкова законодателни, добри, премерени реформи и решения, което изключително много затруднява работата на магистратите. Не е лесно, повярвайте ми, да бъдеш съдник, да бъдеш арбитър, да решаваш човешки проблеми, да се опиташ да дадеш адекватен отговор, стъпвайки изцяло на нормата на закона. С чест и отговорност да бъдат отдадени на високата си мисия – защита на правовия ред и законността, пожела на всички юристи по повод празника, председателят на Шуменския окръжен съд София Радославова. С химически експерименти, лекции по физика, биология и астрономия в обсерваторията на Шуменското плато деца от основно училище Доктор Петър Берон отбелязаха седмицата на гората. Денят сред природата завърши с засаждане на фиданка. С химически опити пред обсерваторията на Шуменско плато започна часът по природни науки за учениците от първи клас на основно училище Доктор Петър Берон. Занятието на открито бе посветено на седмицата на гората. Тези опити са подбрани, понеже са най-ефектни, на децата най-им харесва. Да им ги заинтересува към химичните неща. Вярвате ли, че някои от тях ще станат химици след време? Ами сега в момента гледат имам голям интерес, но обикновено след 6-7 клас започва да ги интересува всякакви други неща, нали, тогава влизат в пубертет, но може и някой да запази този интерес, който е в момента, така че надявам се, чакаме ги в университета, ги чакаме да дойдат. Разказите за физическите свойства на металите бяха не по-малко любопитни за малките природолюбители. А лекцията за биоразнообразието на Шуменско плато и разходката в обсерваторията предизвикаха жив интерес. Идеята на нашия клас е да за децата в училище да заобичат природата. Като при посаждането на фиданката, която ще направим, ние искаме да им внушим обич към природата, обич към това да се грижат за нея, да я опазват. Засадената от децата фиданка беше от вида бряст, а всички те си обещаха да се грижат за нея. Четвъртокласничката Жанет Радева от Шумен пребори конкуренцията и завоюва първото място на престижната национална олимпиада «Знам и мога». Възпитаничката на начално училище Илия Рашков-Блъсков победи близо 60 деца от цялата страна и спечели домакинството за Шумен на следващото 13-то издание на състезанието. Без да бързаш, формулирай добре отговора си. Женето от съвсем малка е любознателна, интересува се от всичко и трупа знания. Затова съвсем естествено нейната учителка и родителите ѝ я насърчили да участва в олимпиадата «Знам и мога» и да сравни уменията си с най-добрите в страната. И всичко започна от общинския кръг и госпожа Грозева настоя да се запиша за него. От тогава почнах да се готвя и бях много щастлива, като разбрах, че съм се класирала за национален кръг. Много обичам да чета допълнителна информация във всякаква посока, на всякаква тема, да уча също съответно. По всички предмети доставяме удоволствие.
Олимпиадата включва задачи от всички учебни дисциплини до четвърти клас. Решенията им изискват самостоятелен отговор, аргументирано мнение, решаване на проблем и прилагане на нестандартни решения. На финалния кръг в Пловдив Жанет се срещнала с силна конкуренция и разликите между най-добрите били не повече от половин точка. Но шуменската ученичка била ненадмината и спечелила първото място. Това ни достави такава радост и гордост, каквато може би до сега като учител рядко съм изпитвала. Така че Жани имаше потенциала, аз знаех, че има и знаех, че ще се представи чудесно. В последните години много по-рядко децата се увличат да четат, предпочитат друг тип забавления, предпочитат друг тип източници на информация. Но Жани е едно дете, което дори в междучасията вече чете и го прави с удоволствие, не по задължение. Благодарение на Жанет, Шумен ще бъде домакин на националния кръг на 13-то издание на Олимпиадата до година. Това беше централната емисия новини на телевизия Шумен за днес, 16 април. От мен, Диляна Добрева, и от екипа ни, приятна и спокойна вечер!